Любовта към родната земя. Плодовете на поминъка. Вековната традиция на българина. Забравените обичаи. Земята на Герака и жетварите на Йовко. Благодатна, древна, плодородна. Най-българското и автентично кулинарно предаване. От браздата до софрата. Водещият Мартин Трухчев възражда рецептите от старата българска кухня и ги слага отново на трапезата. От браздата до софрата. Само по Котхелт ТВ.